Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Raft. Както виждате, версията е 1.05 и... Чакай, какво е това? А! А! Какво е това, човече, бе? Какво правиш тука? Къв си ти, бе? Това е моя сал, ей! Това е моя сал, ей! Това е моя сал и моя територия, съм готов да го обърнявам с тази кука. И... Кажи ми само едно нещо, който и да си ти. Също, скажи кой си ти преди това. Здравейте, приятели, аз Дикича и тук с Файс почваме рафтим. Дай тази бъчва, няма да изпускаме бъчва. Бъчвата е важна, бум. О, така закрепихме двойно, да си знае. Та, значи сега с Файс почваме рафтовица. Рафтовица, мултиплеер. Двамата на този гаден сал, да видим дали ще се поберем. Значи имаме по две точки, по две планкчета да оцеляваме. Как се справим? Палета на всеки човек. Трудно. Само ще кача едно. Трудно. Много трудно. И между другото в момента си много нисък. И ти така. И имаш някакъв жълтеникъв златист дървен цвят. Ти си като Пиноккио. А кулата въобще не се интересува от мене. Я чакай хубаво да я видя. Акулейшън? Чакай, да я кажем здравей. Ей, Акулейшън! Ела тука. О, май се интересува от мен. Теб ще те хареса. Fuck this. Леле, тя почна да се доближава много между другото. Та, това е Raft Multiplayer и както виждате, Никича ми е откраднала сянката в момента. Но не е сянката на куката ми. Сянката на куката ми е вечна. Тя е вечна. Тя е вечна. Та, трябва да съберем работи и да се опитаме да оцелем на този малък рафт към момента. И ще направим възможно най-епичното нещо, защото сме двама професионалисти, които са готови да... Преплеска тази акула. Ще я натиснем много здраво по главицата. А и между другото имаме егати... Пардон. Имаме много як план да строим, така че два билдера като се бърят става лудница. Абсолютно. Обаче на първо време трябва да видим как ще оцелем, защото е много трудно, значи то сам е трудно в началото, представи си двама. Между другото да, аз не мога да хвана почти никакви ресурси, какво става тук! Хвани нещо, бе! Чакай сега. Окей, значи... успя да хвана една дъска, едно нещо такова и сега какво мога да направя също? Ако имаш едно краб, ще направя за превръване на водица. Нямам краб. А, ето го крапа, пула! Краб, що казвам краб? Ето го бакъра, заповядай. Подай крапеца. А, каква малка мини бъчвичка? Тежка мини бъчвица с ром. И дами и господа, имаме превъряване на водица. Тежък дестилатор, тежка обратна осмоза. Ракетата. Вижте как се дестилира. Дай, покажи. Аз го сложих вече, значи ти се не виждаш водицата. Бива ли такова нещо? Значи само за мен ще има ракетка. Аз какво да умрем от жажда? Аз ще ти подавам. Ой, картофарейшн. Ой, и репичка. Аз между другото имам още едно краб. Заповядай. Този краб. Ама... Крапа ми е по-добър от крапа ти. Но пореш дясал. Се кашля. Много пореш дясал. От сега. Допреди. Пинах аз една водица, сега ще я подам да те. Само тук. Трябва да се съгласим за едно нещо. Не трябва да пием солена водица. О, не. Защото ще има тежки последствия. Оооо! Назад звяр! Назад звяр! Аз ще я удри! Удри! Ох! Язда я, куре! Дима! Изяда ли го? Леле. Маско да повода. Бати работите. И как обира всичко мазно. Глеса как стас не мазас. Тежък си към аз. Искаш ли вода? Да, между другото. Много ми е зле водата. Да си имаш. Оооо! Чакай, аз ще направя такова. Виж какво правя сега. Момче! Абе, аз съм много зле. Умирам! Много съм зле. Умирам! Не имам още вода, обаче положението става тежко. Имам тежък бронхит в момента. Не спирам да кашлям. А защо не спи водата, която ти пуснах? Няма вода. Аз си спих без да искам след това. Чакай, сега се готви много. Няма страшно. Ще живееш. Тук съм посял два картофа и една репичка. Посях аз два картофа и две репички. Искам да правя cooking station и направих такова за съделя на домати.
Е, топ. Абе, абе, но съм зле. Абе, ти, да, ти подам, да ти подам водата и изпих пак. Вау. Ами... Нелека съм егоист. Аз ще ужас. Бъда тежко обезводнен, в смисъл, тук е 3 милиона градуса по Целзий. Колко такова имаш? Колко вода ти остава? Много малко. Добре, сега ще се свари. Няма страшно. Няма маме. Ще живееш. Дай супа, дай Раки Джос. Дай Раки Джос, малко да провиеш. Маса кит. Дай ще да тя има така работа за салатка. Ето я, ще сега да не изпия. Трябва да направим... Виж ли? Ооо. You're a lifesaver. You're a wizard, Harry. You're a wizard, Harry. Тежък wizard. Сега трябва да се направим само маса. И вече имаме чашки, трябват ни и столчета и може да сядаме на поракийка. Ишкембето. Я гледай какво става, виж се. Оп. Знаеш какво? Като каза Ишкембето, аз трябва да направя едно нещо. Върица! О, бой! Сега не трябва и леко кер. А, ти си направил леко кера. Супер. Леко кера, давно съм го сложил. Тук и леко кера. Вече имаме и рибка. Добре, супер. Ще мезим с селедка. Тук играта е дашна на ресурси. Как ми кепи дъскат? Пусна ли се вари водица? Да, даже вече е сварена. О! Браво, ой, има... искаш нужда? Искаш ли нужда? Искаш ли нужда от вода? А, имам за половин, половин шише. Добре. Половин шише. Половин шише. Лукай ти. Магията на рафт. И този прекрасен залез. А, имам две скраповици. Знаеш какво? Оооо. Трябва да направим един спир. Ами чук, може също да направим чук, да. Знаеш какво ще направя чук? Чук е по-важен от всичко. Или да ти дам копия да направиш за акулата. Оле-ле-ле-ле. Направи копия, ако имаш ресурс. Ето, ето ти краповици. Що пак казах краповици? Краповици. Че сега, ще запалим тук всичко. А имаш ли нужда от такова? От вода, от нещо? Да, водица. Ето тук е скрап. Ето ти водица. Арна водица. А гледай какъв тимплей, бе. То... А, това е най-великият тимплейър. Ние сме... И виж между... Професионалисти. Да. Виж картофа, на който ти пречи, докато израства. На нищо, няма картоф тук. А да, ти ли ги пиш? Няма. Изиски. Между другото, виждаш ли рибата? Не, аз на същото време готвя и репички. Ай, рибата стана черна. Елелелеле. Прегорихме рибнята. Няма я добре. Вода трябва ли ти? Ами не, имам за сега. Добре, аз спих тога. О, тук е листейшн. Ема тук е листейшн. Глед, къде ще... докъде ще ме караш тъгона, бе? А, че малко. Това е какво? Cooked. Меркел, а не! Меркел! Сготвиха Меркел, усиде. Мекерел. Меркел. Аз така, сготвя да си знае. Не си знае. Нямам скрап, нямам краповици. О, аз нямам водица. Ей, имам скраповици, два броя, между другото. Трани за чук. Ти направи ли копия? Да, направих чук. Не съм направил копия, направих чук. А, ето едно, ето още един скраповица за копия. Леле, не виждам къде съм. Къде е Меркела? Къде е Мекерела? Аха, ето го. Аз готвя картофляк. Картофляци. Имаш нужда да му кажи. Малко. Трябва да... осветлим. Леле, кула! Ау, назад, звяр! Не, бега тука, бега тука. Ще изидарите. Бой с бъдицата. Леле. Тяло плюска тук целия рафт. Горкия... Ето ти водичка. Между другото ти си в момента си Джизъс. Тежко Джизъс. Абсолютно. Тежко Джизъс. Ходиш си върху водата. О, сготвено картофле. Много приятно. Бум. Взех дешчица. Трябва ми тач между другото. Ако имаш тач, дай ми един брой. Ето ти три. О, падна във водата! Не е паднал. Падна. Ето, пак ще го дам. Я ми го дай тука, пред мене. Където има блок. Опа, скрапа. Даде ли малко? Не мога го изметна, чакай. Ето, взе ли го? Да, взех го. Водицата при тебе ли? Да, ето ти. Ето, искаш ли ти дам една репичка да си пуснеш да ти е светло?
Вземи една репичка и си пусни тия свето. Чекай. Сложих рибка. Ето ти една водица. Опа, тук са две водици всъщност. Охо, значи две ли чашки има? Да, аз сложих две чашки. Ми, значи вземи едната да си имаш. О, мерси. С другата ще си е пълна, нали мога ползваме едно и също. О, вече успяхме да стабилизираме нещата. Добре. О, бъчва. Фани! Взех я. Тежки скраповици имаш вътре. О, супер. Добре, аз имам три скраповици в мене, между другото. Ти колко скраповици имаш? Да ти дам за копие. Това значи, че... може да правим едно копие. Или... може да направя така. Да, направих... поправих сала. Добре. Леле, изгъсна всичко. Леле. Да ти дам картофна метнешна стена. Чакай, почна да изгрява слънцето. Добре, бе, справяме се. Изгрева дойде. О, гледай колко много неща има тука. Листенца. Идва колейшена. А колейшена веднага. Той само дома души, че съм във водата. Веднага пристига. Гаря на колейшен. Готов картоф. О, идват бъчвовици. Тежки бъчвя. Взех още един мекерел. Така. Добре, значи аз ще направя един чук или няма смисъл два чука на това етап? Ами, не мисля, че има нужда от два чука. Вече като започнем да строим, тая кола... тая кола така ще е прибодна. Само да се доближи. Ще бъде тежко прибодната. Тя приберат дъскиците. Имам 30 дъски. И аз имам бая между другото. Добре, значи, какво ти... 30 дъски, аз имам 6. Леле. Да ти дам, искаш ли скраповите за копия? Да, между другото, ако ми дадеш още една. Мога да се направя. Ето ти още 3. За теб са. О, благодаря ти. Добре, имам 6 скраповици, тук има бъчви. За сега сме добре, за сега сме перфектно. Тия тъпи картофи много бавно растат направо, сега ще ги извадя, няма ги засявам повече. Хвани бъчвата, че ми избяга. Дейм! Ето я! Аз там не виждам бъчвата, си игра с някакви въобразяеми бъчви. Леле. Аз ще е по-малко да взема ресурси. Леле, избяга бъчвата! Аз не виждам, не мога ти помогна, аз при мен има друга бъчва е тук. Изтървахме бъчвата, не! Изтърваме коня, тежко. Нашто мини салчо 4 дъскици. Аз сега ще почна слава мрежи. Почвай. Оп! Кво за? Бъчва. Друга. Постоянно прииждат бъчвите. Аз ще сложа още рибка и тук да се пече. Тежък карагьоз! Това е риба, която ям в собствен сос. Дъска. Дръж. Така, охо, явим се. Да преварим всичко. Оп. О, листенца, елате тука при батко. Охо, направих 4 мрежи, човек. Няма къде ги сложим. И е така отстрани на самото рафти. Е така. Да, е така. Леле. Къде идват повече? Оттам идват повече. Да, определено. 4 мрежовици, всичките ми ресурси отидаха. Всичките мрежия. Ето тъп картоф, ще го сложа се готви, че за нищо не става. Сега когато става. Когато сала не става по-голям, трябва да направим и едно копие. Ай, постоянно кашляме, човек, какво става тук? Водицата ти приключва. Тежко приключва тая водица. Постоянно приключва. Ела тук листенция. Аз съм готов вече за акулата. О, бъчва. И аз се виждам този път. Това е добра бъчва, значи. Да. А, имате друга. Ти пак някоя невидима хващаш. Оп. О, имам палмови семки. Яс. Yes. Следващото нещо трябва да направим такова за... за семковици. Да, определям. Трябва да разширим малко само. Ти нали имаш чук? Имам, да. Знаеш какво ще сложим? Първото нещо е тук. Мога да ни разшириш на там, където е... на където сме... А, на друга страна нещо. О, кула! Назад звяр! Ще го буда очите! Буда го в очите, ари махай са, ей! Леле. Това е лошо. О, бъчвица. 3000 км виждам. Отивам да я спувам, да я взема. Давай.
Положението е антиконти. И аз виждам друга пъчвица. Виж колко съм далеч от село, виждаш ли ме? Да, да, what? Бъчвица. Не маеш се отдаваш. Няма, няма. Добре, как я взета? Чакай малко. Взе тази бъчва и бъчвата, да, която аз бях хвърлял да взема, изчезна. Значи просто една също бъчва виждаме на различни места. Да, именно. Странни работи се случат в рафт. А трябва да направя болчета. Ооо, събрах. Имаш ли скраб? Да, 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 събрах скраб тук, що. Пирон, ако имаш 3 скраб. Са... Имам 2 пирончета. О, значи точно това ми трябва. 2 пирончета и ще мога да направя такова за дървета. За палмички. А тук ще използвам за една бъчва аз, при акулата. Кво става, бе? Как ще пустим акула? Да, зе. Найс. Супер. Водица. Имаме ли водица? Водица ли се искаш да кръстим? Водица. Имаме водица. Супер. Знаеш кога ще си носи картофи, че... Бум. Насявай. Аз тук тиквички, репички... О, идва бъчва. Бъчвя идва. Може ли две пирончета да направя такова? Заповядай. Че... Оу, шит. Мини бъчва пиронейшн, къде е? Мини бъчва пиронейшн. Така. Ей, въжата трябва да си направя. Аз ще направя. Аз имам две въжия. Имам, имам. Така, дами и господа, първата палма в играта ще бъде засята, ето точно. Ето. Нека го кръстим Въчо. Палмата Въчо. Въчо, ето. Ай. Въчо. Ай, давай, Тонче. Айди. Въчо расте, нали? О, добре. Знаеш какво, аз не виждам палма. Ако направя, ето така. Я? И ти ли се зася? Току-що, да, ние буквално... Експлойтваме играта от вече 17 минути. Оле, моли. Е, това е началото на един епичен рафт. Това ви казвам ще бъде най-хубавия рафт. О, да. Това ще няма, бъде няма... най-стабилният рафт, създаван някога. Вече картофите ми почнаха да никнат. Ние имаме супер много храна, имаме риби, имаме коли, не. Как ми типиш, той има риби? Мусакюце! Рибки, мусакюце! Газирана вода да се плакне. Идеално. Памичките, щом растат, всичко е наред. Най-любимото нещо е играе с памички. Като каза, газирана вода да се мил. Като малък имаш един, дет се миеш с бира. Той е някакъв такъв безнолни човек, купува се бира и се мие човека. Някакъв бос. Като шеф. Абсолютно. Беше много препаткал. Водицата на Макс. Водицата на Мах. О, мини палма. Не кичи. Да, и притъпля. Палмата в момента тежко еректира. Да, я да видя. Че малко стимуланти съм сложил в почвата, няма проблем. Той ли са тези светлите неща? Азотен бустер, анавар, всичко. Презобена почва. И трябва да съберем за Брадвейшън. За Брадвейшън? Аз между другото имам достатъчно работи за Брадвейшън, май. Колко беше Брадвейшъна? 5 скраб. Охо, изи пизи, лемон сквизи. Имаш ли ги? Имам брадва. Трябва ли ти брадва? Още не. Расте Палмейшън. Палмейшън? Ле. Това тук ще е най-великия скраб ever. Скраб? Рафт? Скраб механик. Рафт механик. Рафт механик и скинс. Той аз имам мъжо от скоро материали за братва. Game of the year. Моя Palmation расте много бавно. Да, направих братва. Ние нещо казахме, че много бързо расте и той се смути. Тук имам обаче картофейшън. О, два картофейшън имам. Моля да се още. Можеш да, по три може. What? Аз тук съм в бизнес с тиквичките от много време. С тиквичките. Как е цената? За другия епизод ви обещавам, че на по-реден чест с храна, разнообразна. Бочо тиквата. О, виж, качих се на палмата, виж. What? Акулата. И аз мога... Ой, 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 ахуй! И аз да, бой по главата, бой по главата.
Не може да я предплескам тая акула. Много, много лоша акула, аз ти казвам. Знаеш какво? Става вечер и знаеш какво стана освен това? Какво? Края на днешния епизод. Ей, много бързо е. Смятам, че направихме едно наистина добро развитие и в момента не искам да ви тормозим с тъмнина. Затова ще се развием малко оф камера и следващия път ще ви покажем една идея по развит остров, който ще изглежда прекрасно. О, правим го. Аз вече съм го измислил. И аз. Така че, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Рафта. Ако той ви е харесал, знаете какво направите. Харесайте този клип, преплескайте лайк бутона, също така не забравяйте да посетите канала ни Никича и да направите едно сабскрип. Ще ви излязат анотации с каналите, може да ги цъкнете, да се абонирате и с вас ще се видим следващия път. Чао!